Не, осин. Ама косачката ми пречи. Спокойно ще се чува. Леле, само какви неща говори Мария. По-скоро най-мрънкащото дете на света. Ако не чувате добре от косачката, съжалявам. Просто сме на село и косим. А, да, тук са дъма и ето този, ако Борилче. го знаете, да, борилче. Ако сте нови, лайк. И пишете коментари какви други луди клипове да правим. С това дете, крещящо. За него е, т.е. война. Ако това е мир, това е война. Война, война, война. Ама за детето. Най-добре, не казвайте това вкъщи. Да. Накрая те сигурно ще махнат. А, да, и това е момче. Не, момиче е момиче. Това. Да, това е момче. Иначе това отдолу, което мрънка. Момиче. Да. И дома е момиче, а пък борилче е момче. Да. Защо? Аз си пазя косата да ми е такава. Дълга. Знаете, дълга. Чакай да не го чуя това в клипа, че направиш танка. Напишете каква е това дъма участие. По-скоро какво? Чакай. Сега няма да искам. Ето я. Ето е тази Сиси. Гледаме си.